Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели, и темите, които ви вълнуват. Иван Атанасов ни връща малко назад 2 годините към епохата на Михаел Шумахер и неговото отказване през 2006 година. Какво би се случило, е така същината на въпроса, ако Михаел не си беше тръгнал след края на 2006 година, а с автомобил изграден от Рос Браун и Алдо Коста, с силата на колектива, с подкрепата на маса, той можеше да се бори за спечелване на шампионата в формулата. Дали в крайна сметка той не беше вече адски амортизиран и физически тогава, когато се завърна с Мерцедес? И каква е ролята на Фернандо Алонсо в напускането на Алдо Коста и преминаването му към Мерцедес? Значи, това са доста различни въпроси, но нека започнем с темата за самото напускане на Михаел Шумахер. Значи, Шумахер си тръгна от 2006 година в Ферари, усещайки липсата на тази пълна подкрепа, за която в крайна сметка е въпроса в отговора, на който търсим в момента. Михаел беше поставен в една доста по-различна ситуация, от гледна точка на това, че маса показваше страхотни резултати. Те вече искаха Кими Райконен в отбора и той беше наясно с това, че Лука Ди Монтедземо му беше поставил условие, че той трябва да се състезава най-вероятно с Кими през следващата година, т.е. Кими вече да бъде титуляр. Кими беше изключително бърз пилот в онази епоха, 2005-2006 година с Макларан беше наистина просто невероятен. И Михаел, според мен, просто реши да отстъпи, да даде шанса на маса да продължи кариерата си. Маса бе, примерно, беше в Турция, извънземен, нали, като бързина, като скорост. Да остави Ферари да продължи своя път, защото отборът, който той имаше зад гърба си, тъй или иначе вече беше започнал да се пропуква, да се разпада. И реши, че е по-добре да послуша съвета, който така най-приятелски му даваха и Лука Ди Монтедземо, и Бърни, и да спре на върха. Или поне в така една фаза, в която той наистина се намираше на своята кариера. Сега, втората част вече от 2 и при отиването му в Мерцедес, там картината според мен е много различна от гледна точка не толкова на неговото изхабяване, колкото гледна точка на развитието на спорта. Това отсъствие, което той имаше, доведе до първо прекъсването на онзи опит, който ти трупаш състезание след състезание, свикване с техника, която се променя непрекъснато, нови условия, нов тип Формула 1. Отиваш срещу Росберг, който е изключително интегриран в екипа. Екипа е различен от това, което ти си имал, и нещата не му се получиха, и спортмен не беше нито физически по-бавен. Аз си помням тогава Росбран обясняваше много подробно всички анализи, които те правеха. Реакциите му бяха с приблизително същата скорост. Те никога, примерно, не са били най-бързите от всички, но действията му, мисленето, всички тези неща си бяха на нивото от преди. Но спорта беше друг, гумите бяха други, всичко беше друго. Така че ти влизаш в една различна среда и нещата са различни, особено за теб, който ти си свикнал да бъдеш абсолютния център на всичко, което се случва в отбора. И за мен това беше причината, не толкова умората, изхъбяването или прегарянето, защото има и такива тези, че той просто искаше твърде много. Всички разчитаха той да бъде отново на ниво, а колата тогава пък изобщо не беше на това ниво, на което беше Ферари, когато той си тръгна. Що се отнася до Коста и ролята на Алонсо, почти няма връзка, защото Алдо Коста си тръгна от Ферари и беше привлечен от Мерцедес по много други причини. Пилотите изобщо нямаха никаква роля. Коста първо получи много по-голяма свобода, много по-голяма сигурност при Рос Браун в Мерцедес, защото Коста беше обвиняван преди това, аз си спомням много ясно, мои италиански колеги са ми казвали, ми той е човек, който не смее да вземе решение, защото Ферари, знаете, вземете ли неправилното решение, всички негативи си изсипват върху вас. Нали? Отида в една съвсем различна среда,
И в крайна сметка обаче той никога не е бил големия конструктор. Алдо Коста работеше по конкретни задачи, така оформяше, можеше да изгради проекта, но не беше той този, който правеше цялостната концепция, който даваше идеята за развитие на колата. Един прекрасен инженер, разбира се, с своята роля в успехите на отборите, за които работеше, но не мисля, че изобщо имаше някаква роля Алонсо и работата с него в следващите години, в които Фернандо пък се опитваше да спечели титлата с Ферари, и те, както в крайна сметка в последните години, започваха силно и имаха автомобил, който губеше категорично във втората половина на сезона. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.